Здравейте хора! Добре дошли в новото видео. Това е част втора от 12-те неща, които да имате предвид, когато започвате да тренирате или пък вече сте започнали да тренирате. Както ви казах и в предния клип, реших да го разделя на две части, тъй като първата част стана дългичка и не ми се искаше да правя прекалено дълъг клип. Затова днес ще ви покажа втората част с останалите 6 неща, които според мен са важни и могат да ви помогнат да не допускате грешките, които аз съм допускал. Затова надявам се видеото да ви хареса. Също така се надявам и да сте прекарали празниците добре. Все пак мина Великден, да сте похапнали малко козунаци и яйца, защото те са част от празника. Да не сте ги изключвали, естествено не сте прекалявали, но както съм казал и преди, балансът е ключът към всичко. Затова без повече се отклонявам. Нека видим останалите 6 точки. Следващото нещо е храната. Сега, тук може би ще ви изненадам, но когато решите да тренирате, в началото ви съветвам да не правите драстични промени относно храната си. Естествено, сега ако се храните само с junk food, т.е. това бърза храна, такива пици, дюнери и подобен тип неща, може би ще трябва да се преосмислите малко навиците и диетата или въобще начин на хранене. Не обичам думата диета като цяло. Начин на хранене, но ако храната не ви е чак толкова проблемна, гледна точка на това не се храните само с боклуци, комбинирате между бърза храна и здравословни избори, така да го кажем, или цели храни. Съветвам в началото да не правите никакви промени. Просто почнете да тренирате, почнете с вашата активност, вижте как се движи вашето тегло, нали, как изглеждате и вече от това на базата какви цели имате, дали ще искате да сваляте, дали ще искате да качвате, вече постепенно може да премахвате и да добавяте определени храни и като следващото нещо във времето просто се опитвате да правите по-добри избори на храна. Вместо да изядете тези пържени картофи, просто си сварете картофи или ако имате airfryer, да ги направите в airfryer, които също стават супер вкусни. Така че, такива малки промени във времето, защото другата крайност, която хората много често правят и затова всъщност се провалят, е ядат дюнери, пици и така нататък и в един ден да решават, че искат да свалят килограми и да влизат във форма и изведнъж почват с пилешкото, естествено. Пилешкото, ориза, почват с зеленчуците там, краставици, само това ядат и колко време ще издържат така, според вас? Това е наложено от фитнес индустрията, което според мен е адски глупаво. Да ядеш само пиле, краставици, ориз и риба. На никой не му е вкусно. Казвам го като човек, който също се готви за състезания и дори и тогава гледам да избягам да ям по този начин. Това също е и причината, която аз по принцип не обичам да ям пиле. Точно по тази причина, защото се лансира навсякъде, да, нискокалорично е, съдържа протеин, който може да ви помогне, добър избор е, когато се свалят килограми, но не е единственото нещо, което може да ядете. Адски много неща има. Просто ви казвам, че ако супер така рязко се ограничите и започнете да ядете 3 неща на кръст, които не обичате или не ви харесват, просто давам ви седмица, месец, 2, 3 и ще фейлнете. И ще стане обратно, ще стане лошо. Така че нещата трябва да се правят постепенно и също така не изключвайте любимите си храни напълно от менюто. Може да си позволявате от време на време или друга стратегия, която съм виждал много често и според мен е успешна, да речем, изградили сте си някакви навици от към избора на храна и може да си оставите нещо вредно, които дори всеки ден да ядете и пак да сваляте килограми и пак да си поддържате резултатите. Пример, храните се, ядете си там месото, каквото и да е, дали ще е свинско, дали ще е пилешко, дали ще е риба, някакъв вид, дали ще е телешко, ще е конско. Няма значение. Ядете си зеленчуците, добрите въглехидрати, като да речем картофи, овесени ядки, ако искате, такива пуканки също, царевица, която се правите вкъщи, също е много добър избор. Няма значение и просто всеки ден, ако обичате много киткат, просто може този киткат всеки ден да го ядете. И вярвайте ми, нищо лошо няма да ви се случи. Така че просто трябва да изградите във времето навиците, за да не търсите постоянно лошата храна, а да имате баланс между двете. Това, гарантирам ви, ще ви удържи най-дълго време, въобще и за цял живот. Като цяло, това е според мен идеята на храненето. Да можете да направите добрите избори, да изградите навиците и във времето просто да не залитате в крайност. Това е цялата работа.
Хранителните добавки. Също тема, която адски много се обсъжда, тема, която доста голяма част заема, нали, от фитнес индустрията, въобще тренирането и така нататък, като има адски много добавки, според мен и не само според мен, нямат никакъв ефект, освен чисто и просто от тях да ви олеква джоба. Друго са ви нужни, ако трябва да съм честен. И това не трябва да е основата на вашето спортно приключение в кавички, тъй като ако вие се храните добре, ако си почивате, т.е. спите добре, имате добро възстановяване, няма да имате нужда от добавки. Но все пак, ако някой толкова държи, просто ще спомена добавките, които според мен си струват, като по-нататък мога да направя аз някое видео в връзка с добавките, но тези, които примерно аз ползвам и според мен са окей за повечето хора, нали, протеин естествено, нищо магическо, просто е за удобство. Нали? Много лесно просто може да вкарате доза протеин, дали сте навънка, дали ще бързате, абсолютно добър избор. Другото нещо, което е естествено креатина, напълно доказана добавка от изследвания и хора и така нататък. Просто креатинът наистина е много добра добавка. И другото по-скоро бих казал, че са тип минерали, витамини, магнези. Най-общо казано витамин D3, като нали, повечето хора имат дефицит, така или иначе. Пък супер важен витамин за адски много неща в нашия организъм. Цинк също, омега-3. Като при омега-3 обаче трябва да внимавате с самото съотношение вътре на съставките и дали също производителя е качествен. Това са може би нещата, които нали, бих ви посъветвал. Нещо аз, което още си купувам като добавка, но то не е задължително абсолютно никой, просто ми харесва е оризовия гриз. Следващата точка номер 9, нещо, което също много ви окуражавам да правите. Ако започнете да тренирате в зала, фитнес, е да експериментирате. Няма как да разберете кое работи за вас от 1-2 месеца въобще в зала. Това си трябва доста време. Бих казал, че поне 2-3 години минимум е добре да експериментирате с различни неща. Защото първо, за по-кратък период няма как да разберете кое работи за вас, кое го чувствате добре като упражнения, като движения, въобще и като хранене и като някои добавки. Чисто и просто трябва да експериментирате. Нали, може да видите коя програма е за вас, нали, колко често може да тренирате, какви упражнения ви харесват, колко често пак може да си позволявате да почивате. Просто експериментирайте, няма по-хубаво това нещо, защото така откривате нови и нови неща и просто ги подлагате на съмнение. В смисъл такъв, бъдете критични, всичко, което ви казват, може да просто да го пробвате. Нали, в началото може да пробвате дали това упражнение е хубаво. На теория може да пише едно, нали, изследванията, science-based, може да пише 100 неща, обаче когато вие го пробвате, опитате да видите съвсем друг резултат, който е напълно нормално, защото немалка част от изследванията, според мен поне не са доста точни, тъй като хората върху които правят изследванията, също и на базата на които правят изследванията, не винаги са най-добрите примери. Изследванията могат да се правят на хора, които изобщо не са стъпвали в зала, а пък вие вече да имате опит 2-3 години и те чисто просто да не са релевантни за вас. Така че пробвайте по този начин, ще разберете кое работи, кое не. Подчертавам, че трябва все пак и да внимавате, нали? Не да пробвате пълните глупости, пълните щурти, защото последно време и в интернет виждам доста екстремни случаи на упражнения, на някакви подготовки за упражнения, която нали, самата подготовка там да се нагласи уреда с всичките му, как се казва, джаджи, ще ви отнеме повече време, отколкото самото упражнение, да не кажа в някои случаи колкото цялата тренировка. Така че и това го имайте предвид. Друго нещо, което вече повтарям и няма да спра да повтарям за напред, е да започнете натурално. Тренирайте без лекарства и медикаменти. Не се хвърляйте още в самото начало, без да знаете как се тренира, без да знаете как да се яде, без изобщо да си имате понятие, дори и от самите всички тези медикаменти, които някой гуру, там някой тренер ви подмята. Казвам ви, няма смисъл от тези неща. Ако нямате професионални цели, да си изкарате хляба с това, да ставате нали, мистер Олимпия и така нататък, просто не си струва. Дали ще там какво беше да сте яки за лятото, за да се покажете някоя мацка или нещо такова да избивате комплекси, не си струва. Само ще си развалите здравето, а от това после връщане няма. Повярвайте, много хора не осъзнават нали, какви странични ефекти и последици може да имат лекарства, защото все пак това са лекарства, те не са създадени за да ставате яки,
те са създадени за лекуват определени ситуации и като всяко едно лекарство имат странични ефекти, които някои от тях, за съжаление, са необратими. Така че съветвам ви, даже дори да имате професионални цели, тренирайте, изградете си навици, образовайте се, стигнете ниво, ако искате стигнете си генетичния потенциал и вече ако имате амбициите, интересувайте се, информирайте се, четете и чак тогава направете информиран избор. Но това е. В смисъл, наистина, всяка друга ситуация ви съветвам да не го правите. Просто няма смисъл. Та даже ако искате да се състезавате, може да го правите натурално. Както ви казах, аз съм състезател по натурален културизъм и също има такава възможност. Може да се състезавате на такива състезания и също да си правите кефа. Сега, естествено, не може да сравняваме Олимпия с натуралния културизъм, но пак има начини за всичко. Пак може да си изкарвате прехраната с това нещо, ако имате желание. Дали ще ставате инфлуенсър, дали ще тренирате хора, но има начини за всичко. Според мен, наистина, по-голямата част от случаите не си заслужава да посягате към тъмната страна. Така, и другото, предпоследно нещо вече в клипа е постоянството и търпението. Това са две много важни качества, защото всичко, което е във фитнеса, не става бързо. Трябва си време. Повярвайте, мускулите не се изграждат за един месец. Няма значение, даже ако решите да не прибягвате към тъмната страна. No, stop, just calm down, don't do it. Няма значение. Пак ще ви трябва време, пак ще ви трябва търпение. Всичко иска време. Не може да го направите за няколко дена. Трябва си просто, това е сладкото всъщност на тренирането. Самото пътешествие до където искате да стигнете. Прогреса, който получавате във времето, това, че не се отказвате, това, че е трудно и продължавате, това е сладкото. Но това идва с времето. Големите мускули идват с времето, идват с опита и вече с знанията всъщност, които сте придобили. Нали, както ви казвам, аз тренирам 17 години и до ден днешен нямам мисълта да се отказвам. Толкова ми доставя удоволствие, толкова ми е помогнало както физически, така и ментално, защото за мен всъщност фитнеса е терапия. Аз там си почивам и мисълта за това нещо ме кара да го правя още много дълго време. И от друга страна, като видите пак, нали, до известна степен с една от предните точки, която говорих, е началната фаза и като видите колко далеч сте стигнали, това просто е уникално чувство. И другото, което да не се притеснявате. Все пак в началото всички правим глупости, всички сме правили тъпоти. Но с времето се учим, просто условието е да спирате. Трябва да продължавате, така се постигат резултати. Дори и да не правите нещата както трябва, ако ги правите продължително време, повярвайте ми, пак ще имате резултати. Постоянството, знаете го, и тежката работа бият таланта, всеки го знае. Ако таланта просто седи и разчита на таланта. Това е просто закон. Така че не се отказвайте. Знам, че в началото може да е трудно, може да има трудни моменти, но повярвайте, ако не спирате, ще се доволни вследствие от себе си и ще ви носи много голямо удоволствие. И именно това е последната точка от този клип, че целият процес трябва да ви носи удоволствие. Ако не ви харесва цялото това нещо, няма как да се задържите в него. Аз и до ден днешен всяка една тренировка я харесвам. Обичам да тренирам, обичам да съм в залата, дори в дните, когато не се чувствам окей, дори в дните, когато се чувствам зле. Просто обичам да тренирам и ви доставя удоволствие. Колкото и да съм ядосан, колкото и да ми е криво, колкото да не се чувствам добре, в момента, в който стъпя в залата, дори да нямам сила, просто чувството да тренирам е неописуемо. В смисъл, караме, просто се чувствам уникално. Успокояваме и всичко просто върви много по-добре. Така че, това е последната точка. Благодаря ви за времето, което отделихте. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се за канала, ударете един лайк. Естествено, винаги мнения са добре дошли, за какво мога да направя по-добре, какво е било зле също. Напълно бих приветствал подобни коментари и ще се видим в следващия клип.